Театър. Единствено така мога да определя. В момента течащата кампания в цяла България относно наближаващите парламентарни избори. И в центърът на Стара Загора е пълно с шатри, с плакати, с обещания, кое от кое по научно-фантастични, но за съжаление реалността след 4 април ще бъде съвсем друга. Българският парламент отново ще влязат най-силните финансово партии, защото те са успели по време на предизборната кампания да си купят гласовете на някои хора, които пък не си оценят своите гласове и се продават за 50, 100, 200 лева, като на един търг, на който се наддава за купуване на българските гласове, които отново да проправят път към властта отново на същите хора, които години наред са съставяли правителства, от които правителства България и до днес не вижда никаква полза. Животът на българина не само не се е подобрил като стандарт и като ниво. Напротив, той се е влошил за всичките 30 години. А през последните 11 години управлението на ГЕРБ тотално сравни с земята всеки един българин, почти всеки, не всеки. Всъщност, остави само един малък кръг от хора, бизнесмени и техни приятели с сходни интереси и с сходни талавери. А всички останали българи ГЕРБ ги остави без работа, с задължения, като дори фактът, че се води извънредно положение, не променя амбицията на банките да станат още по-богати отколкото са, и те продължават да звънят по телефоните на хората и да се чудят какво да измислят, за да ги притесняват, дори и да не си длъжник. Както на мен скоро ми се беше случило, от една банка ми се обадиха, няма да казвам името, за да ни правя реклама, нямам такива намерения. От една банка бяха ми се обадили, за да ми кажат, че макар че сметката, която съм имал при тях, ние ползвам от 3 години, през това време било имало, видите ли, такса към банката, която такса се трупала през всичките тези 3 години. И в момента съм им дължал над 100 лева. Аз ги попитах защо не са се обадили още тогава, когато съм спрял да си ползвам сметката, за да ми напомнят да прекратя тази сметка, щом няма да я ползвам, вътре няма никакви пари. И тъй като всъщност ми се обади фирма, която събира дълговете на банките, техни посредници, на които те плащат, младият човек от среща на въпросът ми защо не са се обадили по-рано, млъкна и каза: ами не знам. След което аз му казах, че тези номерца няма да минат, и затворих. Освен като един пошъл, нагъл и много безвкусен театър, няма как да определя предизборната кампания, с много малки изключения, само на две партии, бих казал. Защо подхващам тази тема отново за изборите? Ами защото ми прави впечатление, че всичко е лъснато като плакати, листовки, опънати шатри,
сякаш предстои да се случи нещо и точно да се случи, става пак същото. България продължава да се върти в един порочен кръг, управлявана от сбирщи на мафиоти, бивши и сегашни. И сега амбицията на ГЕРБ да се коалира с СДС го доказва на 101%. Защо? Защото днешните, които управляват вече 11 години България, и в момента България е на дъното икономически, морално, и като и духовно, и като образование, същите тези, които с гордост заявяват, че живеем в европейска България, че напредваме по време на пандемия, докато другите държави, виждате ли, те изоставали. Същите тези самохвалци, арогантни хора, абсолютно подчинени на чужди интереси и на своите лични, финансовите, те си правят пъклени планове да се коалират с СДС. А всички знаем кои са СДС. Първите унищожители на една прогресираща държава с много добре развита държавна икономика, металургия, машиностроение, с много силен износ на продукция извън държавата. И сега ГЕРБ, вече те са обявили своята предизборна кампания, на всяка шатра и на всеки плакат на ГЕРБ пише ГЕРБ-СДС. Т.е. те вече са заедно. Бивши и днешни унищожители на България, на всичко българско, на всичко национално, на националното недостоинство, сега се обединяват на тези избори, за да може... Един възрастен мъж ровеше в контейнерът, вероятно за да си търси храна и дрехи за през зимата. Магазините на CBS, в един от тези магазини, бях забелязал младо момче, скромно облечен, със сигурност не скитник, със сигурност българин, млад мъж, може би на около 22-26, не знам точно, вървеше след хората в магазинът и просеше левчета, за да може да си купи нещо за вечеря. И слава Богу, двама мъж и жена бяха се съгласили да му купят нещо за хранене. И дори чух как мъжът го питаше: искаш ли да ти купим и една вафличка? Не може граждани на една представена от министър-предателят европейска държава, възрастните ни хора да ровят по контейнерите в 21 век, а младите ни хора да стоят безработни месеци или години наред и да са принудени да просят в магазините или на улицата, за да може да оцеляват.